Как се казваш? Мари. Занимавала ли си се с пеене до сега? Да. Къде, кога, колко време? Ами, първоначално стартирах в училище. Направихме с моите съученици обща банда. Добре, Мари, докъде смяташ, че можеш да стигнеш в X-Factor? Първо не мога да кажа със сигурност, защото аз самата не мога да определя точно. Здравия живот да стигна до финала, пък оттам каквото Саря покаже. Какво ще ни изпееш? Една от най-любимите ми песни казва се You Give Love a Bad Name и е поздрав за цялата публика тук. Shut your heart and walk to the land down you give love a bad name. Angel smile, you got yourself, you promise me heaven that put me to hell. Change of love, gonna hold on me, with passions of prison, you can't break free. Oh, your love is gone, yeah. Oh, there's no right to run, no one can save me. I'm never cheated. Shut your mouth. Мари, добре ли си? Да, спокойно. Окей. Аз се чудя дали си гениална актриса или си тотално пупо. Ами не. Кое не? Аз не мога да бъда актриса, просто... Мари? Аз съм като тресната от камион. Смачкана. Аз много се оплаших. Е така. Ти се опита... Това е някакъв ужас, разбираш ли? Това... Ти пееш като едно русо магаре. Нека да гласуваме, колеги. Аз мисля, че можем дружно да гласуваме. Да, така. Кой даде тон ти? 1, 2, 3... Не!